те психоманяци. Така, след малко известна пауза, продължаваме напред. До понеделник ще изполучите епизодите на интервал 3 и до там. След това ако около седмица вече няма да има епизоди на Fear, не знам до кога, съжалявам от сега. So, tell me, what does it feel like to kill your brother? Как се чувстваш? Какво означава да убиеш собствен си брат? Това е брат. Не мога да кажа, че аз го... О, няма да мога да вървиш, да съжалявам. Така че гледайте. О, да. Така, това, което разбрах е, че отиват в Airport, където има голяма съпротива. Ето, сега ще ви за какво става дума, тази съпротива. Слушава, окей, ама... Дали ще има някакъв... така... ефект... Е, отидохме! Фейерпорт! Ала, бала! Фиер! О, човече, това е някаква психария пълна. Тук трябва да клекне явно. Да, този град... Този град определено не изглежда като всеки друг. Е, само българските градове може да се конкурират с този. Е, стига де. Е, тука вижте за какво... Какви са тези работи? Мале... Така, аз викам да си тръгваме по-бързо от тук. И да не пресвяткат разни работи. Тук няма ли да мога вляза? А как няма вляза? Добре, в предишните части Fear се казваше как да го кажа, екипът, който отиваш да търси хората там мразя такива помещения, който ходиш... Какво става тук? Така да е, който имаш да изпълнява мисии в сградите. Чакай сега. Фак! Мале! Добре, може ли... Абе, събори и окачения таван, бе, идиот! А, не...
Добре, това ниво определено няма да е много забавно. Отваряме кенефа и... Няма никой. Що си червата? Добре, тук преди малко имаше някой. Аре, женската туалета винаги е било гадно място. Но ти е в пъчката. А, тук има нещо да си пинем. Ей, айми. Не бачкат. Лоудинг, чекпоинт. FBI, freeze! Това малко ми напомня за SWAT. Не това, което казах, а играта. И там е гадно, гадна е обстановката, тъй като тези неща наистина ги има в живота. Никога не дай се Боже да се случат на някого. Да. Докато тук поне знаем, че е... Бати воайора. Добре. Да приемем факта, че... Въпреки че измени с лица, играта е ужасно гадна. Добре, каквото да си говорим? Че каквото да си говорим? Както викаше един фен на FIFA, няма да го рекламирам сега. Че каквото да си говорим? Епично. Въпреки че измени с лица, не ми е много забавно, много играя. Така. Добре, определено не харесвам в Airport. Ами... Добре. Добре. Защо... От... Високо ли паднах? Не, да ги нямаме тия. О, хора. Мисля да прекратявам изобщо епизодите на Fear. Добре, това беше от първи сезон за Fear. Довиждане до следващия път. Шегувам се. Добре. Да приемем факта, че ние сме в стая разпълнена с толкова много... О, ние сме обсебени, мен! О, не, ние сме гонени! Все едно хищника ни гони, хора. Не. О, това беше шибано. Препоръчвам да гледате играта на тъмно, на клони. Ама то пък не знам колко се чува, де, но... О, пси... Физик линк. И оръжие. И тука ясно какво ще става. Мен! Мен! Фак! Аре, ела ми бе, ела! Сега. Хвъркна ли ти ръката? Фак. Искам по-бързо да минавам нивото. И какво остана? Много ли си мощен? Добре, това определено не ми харесва мястото. Какво? Аф! Искам да...
караме ангелите, майко. Мале. О, това беше супер брутално. Ох, кучка долу. Няма да си зарядам, заслужава го. Оф, искам да свърша тази нива, господи. Защо всичко става толкова бавно? Добре, това е ефективно. Ножа. Да ги кълцам. Сам докан с двата ножа. Ох. Свършиха ли? Свършиха ли? Ай, свършвайте. О, свърши ли друг път? Ама те взимат. Гледай го, бе. Ей, плащаш, взимаш, куче. Ето като камперите на CS малко тука. Айде, свършиха ми патроните почти, ми честито. Ще се боря с някакви изорди, дето ми налитат. Айде долу! Айде долу, куче! А така. О. О! Да. Кой ще стане? Гласувайте сега на номер 0885555. Ах, куче. Много кучета станаха. Ето аз стане, ето аз стане. Не. О, фак! Добре, ти е зато. Защо нямам... Е, аз даже вече нямам такова. Нямам патрони. Еми супер, какво да кажа? По-добре не може да стане. Боря се за доброто на човечеството. Даже не знам каква точно е историята, но... А, кой? Виждам те! Ехо! Чуваш ли ме? Казвам се Рос. И снимаме директно от SK Clan TV. Ти си скрита хвана... Ау, това беше крак, нали? Чакай. Не, не, така. Това беше скрита камера, а ти си мъртъв. Лузър. Не. Не. Добре. Добре, поне си намерихме патрони и оръжия. Даже не искам да знам за какво. Още са ми. Но предполагам. Йо. Бичес. Така. Къде е следващия чекпоинт? Където е следващия чекпоинт, ние си заминаваме. Свършваме за този епизод, защото е прекалено брутален и наистина ми се натовари много психиката и не знам как ще довърши, защото той е... Не знам как ще довърши играта. О, до тук съм. Чуват се хора. Да водим спасение. О, както и да е. Аре, пичо е. Аз си лягам за турмозен и така. Айде, чао. Надявам се да ви хареса. I came to play. There's a price to pay. Time for you to get down on your knees. I came.